Ако имаш възможност да създадеш филм, какъв би бил той? Документален за живота и творчеството на Кукимото. Единия бих създал няколко, втория от които ще бъде комедия за живота на Кукимото, третия драма за тъмното минало на Кукимото и една анимация за типажа Кукимото. И да ни преекспонирам това име, ще направя един за града, в който живея. Тоест, един град, в който не искате да живеете, но се налага. Искаш ли да зададеш някакъв въпрос към някой от кинодейците на България? Конкретно не се интересувам от никого, но бих задал един общ въпрос, защото сега все още никой не ме е включил в някой филм. Какъвто и да е той. И защо някой не е направил филм за мен, защото все пак работата ми не е да правя филми, от какъвто и жанр да са те. Моята работа е друга, така че могат да се замислят професионалистите, че е крайно време да се направи нещо по въпроса.